Здравейте, приятели! Аз съм Алекс Алексиев. 1991 година държах паркинга в Варна на Червения площад. Заработах между 200 и 300 долара на ден, късайки ни билети за баня. Счетоводството и счетоводителите са най-големите възможни бандити. А как се правят милиони? Милиони не се правят с работа. Пари са банките. 3 милиона българи са заковани в статут на вечни длъжници. Това са съдиите. Това са съдиите. Значи няма какво да ти направи чейсито, докато съдията ни ти издаде заповед за незабавно изпълнение и не ти издаде изпълнителен лист. 3 милиона българи имат проблем с чесей. Миналата година имаше случай с едно момиче, дето било нарязано от някакъв насилник. Нали така, стара загласа. Случая се размърдя, изкараха съдийката, която го е пуснала с тази мярка. Ти видя ли физиономията? Повечето са парясници, нямат мъже, нямат нищо, говоря съдийките. Мъжете ходят си ни накапани от тук, ризи, напити, вмирисани, замаени. Значи в България може за всичко да те обвинят, за всичко могат да подкарат и такъв батак е правосъдието, че просто не може да се представи какво става дума. Чесието то е велик. Ако има 5 годишен срок, в който няма изпълнително действие от страна на чесието, това означава, че самия кредитор не иска да се събира средства по принудителен начин и това дава основание чрез съдебно дело въпросния кредит да бъде погасен по давност. Но Върховен касационен съд, Българския Върховен касационен съд, с това тълкователно решение отменя статута на погасителната давност. Този, който написа законите за честицата, се казва Белозелков. Цитирам дословно Белозелков. Той казва така: ако вие сте длъжник по изпълнително дело и имате изпълнително дело при ЧСИ, който се опитва принудително да събере съответно вземанията, и декларирате пред съответния районен съд, където сте осъдени, че нямате никакво имущество и нямате никакви доходи, би следвало съда да издаде разпореждане към ЧСИ-то за прекратяване на изпълнителното ви дело. Той Росен Сираков назначава опис на цялата ми фабрика в Момчилград, където собствеността е разделена между 3 дружества и прави опис на всички активи, които са на 3 дружества, не само на дружеството, което е длъжник. И се начислява такса опис 116 000 без ДДС. За дълг от 40 000 лева. Купих първата си кладница, която беше в Търговище, и започна да коля животни. Купих още една кладница с месокомбинат, продължи да коля животни. По този начин, освен основен дистрибутор на бойния оборот за София, с който правих около 11% от търговски обороти на холдинга, аз станах най-голям клиент на живите животни на бойния оборот. В 2006-2007 година имах 2 дружества, които бяха в топ 100 поръства в България. На времето най-хубавите супермаркети в София бяха супермаркетите Оазис на ВИЗ-2. ВИЗ-2 има да ми дава 17 000 лева доставки. Пиша му нотариална покана на Жоро Илиев. Така и така, така и така. Дължиш ми 17 000, вземи ги върни. Между другото, аз нямам още впечатление от него. Имаше 2 братя, нали, които се занимаваха с магазините. Всичко това, което го казвам, аз хубаво го разказвам, но той, да речем, трудно се преживява. Как в България се взима бизнес? Бизнесът ми беше разграбен. Моят близък приятел на Бойко, и тогава офисът ми беше в двора на президентството. Имаше един плакат на стената на Мартин с уважение Бойко. Може би до 40 годишна възраст аз не знаех какво означава интрига. Много говорим едни разни работи. Сега ще ви разкажа един автентичен, истински случай с генерал Владимиров. Това беше шефа на НСО. Моят кум ме лъжи 1 път, 2 пъти, 3 пъти. Така и аз ги фащам тези лъжи. Той издрут с моите 6 000 лева отива в Цюрих при дъщеря си, която е цигуларка там. Аз съм кум на дъщеря му. Изкарва си празниците, прибира се на 4 януари 2009 година и пуска жалба в СДВР, че го трепя. Сега ми е смешно. Въпросът е, че адвокатката видя нещата. Оттам се фанах с една професорка по право, която беше председател на етичната комисия в парламента. Значи Бойко не може да търпи Живо. Значи аз покрай Живо познавам и Цветелина Бориславова, банкерката. Там също имам много хубаво впечатление. Каза аз съм човек на ДПС. Аз не съм човек на ДПС, няма нищо общо, разбираш ли? Да. При мен работят 240 души, от които да речем 200 души са турци. Обаче, еди какво се еди, що си, почва с кривата лопата, описи да ми правят, ревизии да ми правят, обвинения да ми правят, това да ми спират, онова да ми спират и т.н. Мен ми отне 2 години да разбера за какво се случва. 90-те години всички изкарваха пари. Всички паи уиски, всички пушиха цигари и т.н. Значи един апартамент струваше 20 000 долара. Аз за един сезон изкарах 200 000 долара.
Ти говоря. Разбираш ли? И съм горд, че съм успял да ги похарча. От сладолет. От сладолет. Аз винаги съм бил честен човек, държа да съм честен човек и винаги ще бъда честен човек. Аз не съм чул лош съвет от нея и затова се съобразявам и вярвам безрезервно. Защо? Защото въпреки, че изглежда като пуфи, тя е истински боец. И дори в частта да й се харесам, аз се наложих да се променя много. Обичам жена си, обичам децата си, обичам животните. Много е важно за мен един мъж да има маниер. Как стои, как изглежда, как общува, как жестикулира, какво отношение има към другите, какво отношение има към жените, какво отношение има към децата, как се облича, как присъства. Като характер, задължително трябва да е сериозен. Не е мъжко всичко останало. Трябва да е последователен. Трябва да бъде щедър. Това е изконно мъжко качество. И най-вече, за мен, най-типичното мъжко качество, това е склонността за саможертва. Какво ти е мнението за Истанбулската конвенция, която иска да прокара закони, с които да се узакони еднополовия брак? Какво може да ми е дълбоко отрицателно отвращение и абсолютно упростачване? Аз просто не мявам от простоти. Нали? ТОС, дето демонстрира, толкова бързо ще му спра тока, толкова бързо се нормализира. Или ще му намеря място, де да се прави различен. Няма никакъв проблем. Просто моето мнение е, че трябва с всички сили да се противопоставяме какво значи, тук има конкретика, какво значи да се противопоставиш? Аз ще обясним, там е някой разгъзен, минаваш, виждаш го и изпращаш един скачулка, разбираш, има чупил гръбнак на две места и какво стана? Айде, да подскача! Дай да видим един момент човек в България. Стойчо Керев. Това е абсолютен олигофрен, Стойчо Керев. Стига, бе. Това е дълбоко сбъркан олигофрен. И с този загадъчен глас, разбираш ли, и олигофрен. Стой сериозен. Путин, офицер от КГБ, какво да мисля? Школуван, завършен професионалист. Говори езици, ръководи най-голямата държава в света. Лидер, безспорен. Човек, който го възприемат, който го харесват 3/4 от света. Путин никога няма да каже на глас това, което мисли. А още по-малко ще каже това, което ще направи. Какво мислиш за Доналд Тръмп? Не ме харесва. Един мъж не трябва да е суетен. Той е суетен. Един мъж не трябва да е бързорек. Той е бързорек. Един мъж не трябва да говори неистини. Не казвам да лъжи. Той прекалява. Повечето мъже, една от най-лошите им черти, типична лоша черта, че лъжат и преувеличават. Има ли решение за войната в Украйна? Войната в Украйна е война между Русия и НАТО. Дълбоко се чувства на трагедията на украинския народ. Какви са нашите политици в твоите очи? По отношение на българските политици, единственият човек, който съм гласувал 2 пъти, това е Бойко Борисов. Веднъж съм гласувал за него като кмет, веднъж съм гласувал един път като депутат там при избирането на 2009 година. Много исках този човек да промени България, да промени нещата, да вдъхне надежда, защото може би всеки здравомислещ човек осъзнава, че ние живеем в една държава, която има невероятни възможности. Политик в България над Бойко няма. 2022 година обаждам се на Спецов, шефа на НАП. Искам лична среща. Културист. Дай ми лична среща. А знаеш, че 2013 пометоха целият ГДБОП, да го преместиха в ДАНС, после реформироваха ГДБОП и го преместиха обратно в ГДБОП. Тези неща знаеш ли ги? Да. Знаеш ли, че едно следствено дело продължава 8 години? Знаеш ли колко боклуци не им правят абсолютно нищо? Аз това ти казвам, доказани измамници с милиони. Ето, повтарям, Иван Гешев е олигофрен. Ами как се работят, как се правят данъчни измами? Мога ти назове имената на хората, които са им дал торби с пари и те са още в данъчна администрация. Има един тук излиза, реши, аз съм генерал, айди кой си, Шивиков. Къв генерал си бе, Шивиков? Ти къв генерал си бе, Шивиков? Значи мутрите на 90-те бяха наивни. В един момент гледам Жоро Рахита убит, застреляли го, защото наркотици, това. Ще кажа нещо, те, които разбират, ще ме разбират. Значи аз имах членска карта номер 47 в ресторанта на Интерпрет.